Здравейте хора, аз сега Прогодзила, вие не сте и в днешното видео, както виждате, сме в Майнкрафт. Защото в днешното видео ще подпишем новия SMP сървър. HG SMP. Не ме винете мен. Винете картофа. Това беше негова идея. Долу в коментарите, ако ги има. Ами да, хора, това ще е първия епизод. Не знам дали ще е първия и последния. И не знам дали други ютубери ще искат да са в това нещо, в този сървър. Но вие, ако искате да виждате още видеа, дайте лайк и се абонирайте. А сега, приятно гледане. Така, ето ли хора. Кажи нещо ти, мамай. Та хора, ето както виждате, нощте, защото трябваше 1000 години да оправям този OBS. И малко се фъкъпнаха нещата. И затова. Па на мен ми звънат пак за и му правям PlayStation-ите, брат. Брото е Майко! просто фиксър. Да, буквално. Аз съм измамника от TikTok, брат. Само да им правим PlayStation-ите на хората, брат. Да. И накрая да не ги оправиш. Михай, вземаме Значи, някакви дървета. аз ще ги оправя, ама трябва после да ми се плати са. Да. Казал съм там, извади кабела, включи го пак, ма пак е нещо. Виждате хора, фейс картофчо, наемайте го. Той е фиксър. Така, Да. аз ще направя едно такова Аз съм нещо. фиксър 2.0. Ще направя Абе, брат, зомбите има навсякъде. Къде са тези зомбите? Аз дърво не съм събрал още. Къде си ти, бе, брат? Брат, паднах. Гледай, знаеш какво? Искам да умра просто. Убийте ме просто. Добре, къде си? Умрях така. Ай! Как? Защо има скелет на спална? Не знам. Хора, както виждате, този епизод започва много добре. Да, направо. Аз даже Нали? дърво не мога да събера, бе, брат. Абе, къде отиде тос? Какво става скелетча? Добре, ще взема малко камък. Бия се с зомби, с дърво, бе, брат. Брат, не мога да ти помогна с. Добре, взимаме си това, взимаме си. Умри, бе! Ще ми трябват поне 14, защото ще стоне. Защото аз съм на 3 сърца, нямам храна. Добре, брат, къде? Долу ли си? Горе ли си? Къде си? Ти горе, Аз съм там на спална, брат, просто съм отишъл долу. Аз съм на спална, брат. О, фак. В момента събирам дърво. Ами, аз правя тулове, ти Кирка искаш ли? Не, ще направя. Добре. Цак. Това ще му... Цак, цак. Изфърляме тези неща. Взимаме графин тебе да отиваме при фейс картофа. Брат, къде си, бе? Не знам, брат. Добре, първи епизод ще се На загубиш. спална ти казах, в смисъл. Ами, аз съм на спална. О! Чувам Ендърмен, не го гледайте в очите, защото той е малко антисоциален. Аре бе, кокошка така ела тука. Добре. Как е кравичка? Оле, айде! Къде си, бе? Чакай, аз не намерих тук храна, овце. Да знаеш, че си единствения. Има един Ендърмен, който в принцип бих искал да убия за перла, но няма. Добре, имам една печка, аз само ще взема още малко дърво. Така. Паяк! Брат, къде си хубаво, ако убия? Имам брадва, имам меч, имам всичко. Да бе, той аз имам, ама... че не знам, брат, къде се намирам. Оп, клъч, аз съм Дрим. Ето бе, виждам ти името. Добре, аре, аз си изпека тези нещица. Чето може да крафтва някакъв кол с тези неща, май. Или? Чувам зомбите. Еми, фак, това кол, свам се. Не мога да сложа. Къде си, бе? Ама ява тук къде е това лава, бе, има лава. О, айрон! Абе, аз да... Значи какво отивам? Не отивам. Има скелети и всичко.
Мислех си да ходя да ти да взема още две такова, да ти направя легло, ама там има пълно всичко. Брат. Добре, защо толкова време трябваше да го правим този шиваро бие? Скоро пишете в коментарите, ако ги има. В ночи ги има, брат, защо не си слагаш коментарите? Аз ги слагам, ама YouTube или ми ги маха, или не знам какво. И са просто съм на късмет, ако ги има. Добре, ще вземем още малко кол и отиваме при картофа. Добре. Ай! Какво е? Помощ, Какво моля става? те! Помогни Къде ми, си, моля бе? те! Къде си? Помогни ми на едно сърце съм, моля те! Добре. Служи си, напри си спа! Много ясно. Ти ме уби мене, бе, брат! Еби, седиш пред мен. Има лава, Ти има ебаваш зомбита, се. помощ. Аз малко няма да мога да тичам. Падни в лавата. Падни в лавата. Падни в шиваната лаба, моля ти се. Лаба, моля ти се. Лаба, лаба. Добре, идвам. Побързай. Сетах си през спампойта. О, фак. О, не. Ей тук, бие го. Готово. Добре. Мале. Брат. Окей. Ами, първи ден много добре се справихме. Имам още. Фати ли си? Аз съм спокойно. Ма къде ми е лопатата, бе? Е там някаква лопата видях или... Не е в... че е в мене. А, За какво ти е лопата, бе, брат? Добре, отиваме да взимаме малко да ядеме. Ела тук, бе. И сме перфектни хора. аз имам, ела тука. Дай да го убием това тук. Да убивам. Добре, ти тепай кравите, аз трябва да си направя после ферма за крави. Чувам зомбита. Дай тук долу. Ама не стой до лавата, бе, брат. Аз съм един професионалист, няма да умра. Четве ти! Сора. На колко сърца си, бе? Ами не отива при крипарите. Хора, просто отива при крипарите. Аз съм ставил леглото там и разпалм пойнт и всичко. Не, аз го взех. Добре. Направих си разпън пънт, спокойно. Добре. И сега рейс картофчо was slain by skeleet. Много брусе. Не, бе! Какво направи? Какво стана? Жив съм. Ти си жив, а нещата живи ли са ти? Да, аз ги взех. Къде е леглото? Ми... Отиди да ги убиеш те там. Ето го леглото. Добре, отиди да ги убиеш те там на мен и да ми направиш легло и сме перфектни. Чакай. Къде ми е лопатата? Дадох ти я. Чакай, ти. Не бе, аз не То му ти е експлодирал, брат. Ма аз я взех. Бе, една лопата, какво? Да, викаш, аз даже се чува за какво ти тази лопата. Добре, правя ранкирка. Добре, аз ще взема тук двете овце. Добре, малко си махаме бутичета. Добре, по-добре се развиваме сега. Малко по-добре, да. Добре, и нещо за печене имаш ли, или? Ами имам 13 пръжоли. Ела, бързо! Не следвам, че да... Ма брат, бързо, аз съм ставил едно колче, има и толкова много такова, айде бързо идвай. Нищо бе, аз имам дърво, после с дърво мога да го... Добре. Пак ли бе? Те на изпечени ли са? зомбита. Добре, ще взема малко Много повече много. кол и ще ходим да търсим диамант. Не бе. Как ще търсим диамант? Първия епизод ще си направим една хубава къщичка. И сме перфектни хора. Пишете в коментарите дали искате още Майнкрафт. И се надявам... Че това беше саплинг, си го помислих за зомби, бе, брат. Майко, изкарах си къл. Надяваме се този епизод поне да събере 20 гледания. 20 гледания и продължаваме пак с Майнкрафт видеята. Добре, ще си не нашико. Ако ме вземе някакви дървета, да направим една къща поне за сега. Или направо да ходим да майнваме. Аз предпочитам ходим да майнваме. Аз това предпочитам, честно казвам, защото на мен, ако искаш ти отиди, сам ако искаш, но... Не знам, чай малко само сега. Добре. Ям сурови пържоли, да не си хабя кола. И... Добре, готово. Не. Тук ще умра. Как да след... Просто не търси хайране, намери хайране, хел, е. Това става като сте лъки хора.
Добре, знаеш, пока се ако за пожалите, малко брат. ще си оста спомпоинта. Тогда, Да, я ще седна един спомпон тук, че добре, моля някакси. чая да хапна на пържолка са. Не! Окей, добре. Умря ли? Не съм. Добре. Окей, добре, ама ще трябва да дървото леглото да си взема. Виж, там ми е леглото, брат. Не знам, аз не съм при теб, аз съм е тук, брат, взех О, още тема, айран. в момента И си някаква правя пещеричка, храна. да видим тук дали мога да се направи нещо. Обаче малко ще ми се чупи камената кирка, ама това е, че не ми пука. Мога си направя още една. А както хора, не знам дали знаете, ама шифта ми е малко щупен. Малко, в кавички. И да, това е гадно. Добре, правим това. Добре. Добре, не знам Виждам къде зомби. има... Ще се опитам да дойда. Ето те. Where are you? Брат ми, къде си? Май, чакай на мото, да. Ай! Гледай как ще я те бутна. Даре, тепай го. Крипър! Крипър, бе! Готово. Това ви проше пранквам фейс картофа. Мале. А къде отиде ти, бе? Бруто просто отиде някъде. Добре, знаеш кога ще сетна респаун поинта? Аз тук се живея, брат, мисъл. В смисъл, писнати от мене. Писнати как да те пранквам. Не бе, верно, ела тук долу да видиш какво правя. Не веро. No, thank you, аз отивам да ходя да търся някакви неща. Между другото, не знам ние как ще се намериме, бай, аз не знам как се ползват координати в Java. Знам на Bedrock, в Java не. Само да се питате, брат, с някакви числа, просто отивай при числата. Или някакъв такъв булшит, просто хора, не знам, трудно ми е, не знам как я гледам, така че... Shut the fuck up. Аре бе, умри бе, прасе! Грух, хайде. Да го смелтна ли? Добре, да направя ли са някаква броня или да направя меч? Брат, аз съм под водата. И лошо за тебе. Не, защото аз в момента си живея през цялото време, брат, смисъл. Да, бе, ама като дойде, да, ама като се спомнят крипър и зомбита, ще ме караш да идвам, нали? Добре, оставам си леглото тук. Отивам да убивам прасета, за мезета и това е. Това ще бъде. Добре, брат, нали съм на 9 чънка, защо си Отидех вътре във водата за едно айрон, брат. За сезон айрон. Аз между другото сега ще имам май... За чест преди дали ще имам, не знам. Или за щит. Мисля, щит по-добре. Умри прасе. И аре това. Умри, аре грух. Там къде е тази крава. Цак, взимаме това. Посмотваме айрона и сме перфектни. Брат, намерих гол с които в момента. Добре. Окей. Добре, ти искаш ли щити ли? О, да. Не, идвай. Не чай, че събирам айрон. Колко айрон трябва да събере? What? Х за хайпер годила. Добре, 2 щита. Добре, идвай. Това е почти готово. Правим така. Сега се чакам. Брат, в момента разчитам на врати и на магма блокове, за да дишам под водата, брат. Why? Брат, аз ти казах, но ти е там, ти слушаш себе си да фът. Добре, поне излезнах жив и здрав, ако не друго.
Това за колко? Ще ми трябва 8. Някой ми пише. Добре, за ето панталонки тебе. може. Или не знам, къде си ти? Идваш ли? Айде, взимай. Престани наистина. Добре, чай си, си помпа. Не, бе, добре. Ай, какво Колко правиш? айрон ще То ми стилва айрана. Хора, затворете го, това ми стилва. Имаш ли нещо за печена? Имам 6 пароли. Служи ги тука, тъмно това си такова. Да, чакай, това чакам. Моето е готово даже. Добре. И сега отивам аз на пътешествие. Имам храна, имам всичко. Само броня няма. Ето тук има още край, бе, давай. Аз също ще направя една кофа. Айде крава. Няма много, има само... Добре, мисля, че това е пая жена. Брат, аз викам, приключваме вече този епизод. Да стане толкова дълъг. Да ти лути си, бе, то ние почти нищо не сме снимали, бе. Ма брат, 15 минути е това. Абе, дай ми печката. Поне 30, бе. Типа! Ето. Типа 30, не. Малко катов на камерата. Кърс имам, знам. Добре, аз викам да отиваме малко натам да се опитаме да намерим някакво село и да приключваме видеото. Да, за къщя. Къщи, добре. Ако искаш направо моят следващия епизод да си правим къщи. В следващия да, но в това не баш. Айран още виждам. Айран. Брат, я спри. Аз отивам. Защо? Какво? Брат, това го кътнима. Искаш ли да сега да направим втория епизод директно след това? Чакай, трябва да ви има. Добре. Добре. Взимаме айрана. Чакай, аз там си взема и вода. Добре, взехме шимния айран, добре, това е по-път. Добре, аз вика направо да тук малко да разгледаме. Не ме дали има нещо. Ти имаш ли торчове? Не. Това е хубаво, щука, какво ще стане? Айрон. Айран, Брат, виж в момента какво правя? какво правиш? Къде си, бе? Къде си, бе, брат? Брото изчезна. Добре, я видим. Ей, тука нещо дали идва? То между другото, леглата под вода. Охо! Абе, чакай, бе! Чакай! В момента използвам Dream Hack, брат. Аз не баш. Аре, мащай се от тука. Какво правиш? Опа. Бе, ма фъкани врати тука, бе. Брото. Аз съм Dream, на мен не ми трябва. Ти си добре. Ай! Къде тръгна? Абе, виж какво стана? Чай. Аз умрях и не си седнах спаунпоинт. Айде, отивай, бързо, взимай ми нещата. Не са. Връщи се на спаунпоинта, брат, не. Майко! Не, моля се, не ми казвай, че умираш. Моля се, брат. Не, моля се, не ми казвай, че умираш. Fuck you, скелетъни! Брат, аз докато дойда ще умра. Майко. Умря ли, бе? Не, жив съм. Взе ли нещата? Не, нямаше нищо, буквално. Как нямаше нищо, бе? Някак крипър да ги е по-лопнал всичко. Някак крипър да е по-лопнал всичко. Умрях, фак. Пак умрях! Аз само се самоубивам. Пак ще умра. Майната ви зомбита, мащайте се. Чай, аз забрах, че имам щит.
Ти забрави, че имаш щит, ходи да ми вземеш на щота, бе, брат. Not today, thank you, Ето ги, ето ги. Бързо, взимай и се маха оттам. Добре. Я се опитай да се върнеш на спаунпойнта. Ще опитам. Чай, аз трябва да умра пак. Че тук, брат, има айрон. Добре, аре, бързо, взимай го. Брат, тъмън го бяхме леле, мале. Тъм бях направил толкова яко нещо. Аз просто се самоубивам, хора, аз просто правя самоубиване. О, мага. Добре. Така, добре. Цак. Не, брат, не мога да ми кажеш. Толкова много. Що не сме на кипи инвентори? Мале. Цак. Майншафт има тук, бе, брат! Майншафт! Мале, къде си, брат? Координати си кажи, брат. Ще се опитам да ги използвам. Ще ги снимам координатите, да дадам, а после пак. Добре, да, бро, право снимай ги. Аре, върни се към спаунпойнта. Ако имам 24 айрон си взех. Добре. Ама, върни се към спаунпойнта, брат, не знам. Мале, какво? Добре. Мале, добре, брат, не мога да ми кажеш. Добре, че картофа спаси всичко, защото направо ще да... Добре, чакай, тук сме. Какво ми стана днес, брат? Крипари, крипи, дут, крипи. Айде, Така. Айде, експлодирай. Експлодирай, бе. Експлодирай. Тръхлите, експлодирай, бе, брат, аз ще убия. Експлодирай, де. Айде, бе, експлодирай, бе, ничего, добре. Добре, ето, чувам те. Къде си? Не чух крипъра как гръмна. Добре, аз седа тук и те чакам. Ето те. Взе ли всичко? Всичко взех. Къде си? Май. Ела тук да влезем тук. Добре. Ела тук вътре. Къде? Чакай, стой така. Добре, аре. Добре, аре, дай, направи един торч и го служи. Добре, служи един торч тук. И дай нещата. Така. Опа, сори. Дай и нещата и храната, брат. Ама служи торч? Добре, браво. Дай храната, дай нещата. Леглото, кирка, Добре. брадва. Опа. Кирката. Това. Добре. Това. Ама ти взимаш. Чай, че взимам всичко. Отиди там долу. Чакай. Влезни. Добре, дай. Така, айде са. Айде, дай. Айрона ти. Имам и такова... Имах повече айрон. Имах 8. 8. Да, взех 8. Нямам. Нямаш, бе, брат. Ето, колко айрон имаш? 24, кой си изкупах? Добре, дай ми... чай, ти си ми дал щита. И още някакви неща трябваше да имам. Това е твоето. Това е твоето. Моите бяха изпечени. Кола ти. Добре, моите обаче бяха изпечени. Ето това. Добре. Бе, аз си дадох моите пържоли. Моите бяха изпечени, аз имах 3. Добре, дай ми ти неизпечените. Не бе, другите. Това са неизпечени. Чакай бе, нямаш ли ти, които ти дадох само, че неизпечени? Аз ги изядох. Как си взел 6 пържоли, бе, брат? Не знам. Minecraft Logic. Добре, дай ми крафтинг тейбъл и това. Крафтинг тейбъл, печката ти нямам. Ще си изкопая много просто. Добре, взимай си tu. Дай да спиме, бе, че навънка е тъмно. 2 легла имаш ли? Да, нали имаме? Аре. Къде е другото? Ти нали го служи, бе? Аз мисля, че за това помни говориш. като маймуните, брат, по 2 секунди. Опа. Картофа ли говори, бе?
Не спри, бе! Баси. Нали казвам. Чакай, бе, щупи си леглото. Що? Как звучи това, щупи си леглото? Що? What? Картофа е с... Картофа е с... бе. Копирайтнете го, не знам кому да направите. Добре, дай сега да видим къде сме. Не знам, просто знам, че аз няма да следвам повече. Абе, аз събрах координатите си. Та пак! Ама не, чакай, бе, той е тук, бе, спокойно. Ох. Той е Ама, тук. то не е чак то... Аз нямам толкова хубава броня. Добре, че имам щил... Щил! Щил! Щил поне. Ето, пробва вратата. Добре, чакай, трябва да го взема това Еран. Как ме бутне? Ела. Аре надолу. Мангал! Идвай просто надолу, сега ще го дам. Мали крипъри, зомбите, Бързо, скелети, мангали. бегай! Ай, пуска! Торч! Чакай, трябва ми. Къде са? Ето ги. Добре, дай! Охо, пис! Твоята семка, бе! Не ме би мене! Не съм това спокойно. Добре, чай, spawn point. Така. Добре, взел съм айрана. Добре. Абе, чест, дай да направим Да, бе, чест. чест. Ама имаш ли? Имам такова. Как се прави чест? Как се прави чест? Да, така се прави чест. Добре, остави си всичко valuable тука. Добре, ще си взема пържолите. Ще взема тези двете неща. Ама направи си ти твой чест, да не ги бъркаме нещата. Да, добре, чай. Това е моето. Не, чай, това е моето легло. Да, това е моето легло. Е, това Ама, е я моето. седни си това на твоето. Седни си спаунпоинта. Ай, седни го пак, защото и на двете аз без да искам седна. Ето, така. Стой сега. Добре, нали е Дай ми две дървочи, нямам. тук има, бе. Дай. Супер. Дай торчове. Или направи торчове, не знам, Ето там торчове ти фърлих до неглото. Аз отивам да изкопая този айран и идвам. Доле колко зомбите има направо, да не ти казвам. Опа, не бе. Къде са торчовете, бе? Не там са. Но това е твърд добре. Добре, оставяме айрана тука. Пази ме! Пазате! Аре бе, педра! Защо си се смеши, бе, брат? Не бе, не го потикаме, че съм на малко. Защо си с меч? Чай да. Брат, защо си с меч, бе? Още идват. Сигурно има спанър там. Може. Ама аз не мога да ги бутна. 4 зомбита! 4 зомбита! Щуп ми се това, щуп ми се брадвата. Идвам. Бързо! За тебе, 2! Чак, трябва да направя меч. Аз дадох всичкото дърво. Аз дадох всичкото дърво, бе, брат. Дай дърво, бързо, дай дърво. В кой чест? Убих ги, бе! Браво. Майко, убих ги. Ама има още, ама мога да идват още. Добре, че. Храната ми къде е, бе, брат? Нямам Каква храна. храна? Аз моят си взех само. Абе, дай да сложим тия печки тук, бе. Мале, брат. Аз по принцип бих избрал Майко, меч. добре, че те спасих, пак те спасих, брат. Браунът. Добре, че се да... Мамка му. Значи, по принцип, в нормално PvP 1.8 избирам меч. Но тук ще избера брадва. Добре, чай да видим сега какво става. Брат, чай да ям, че съм на едно сърце. Добре. Яш. Пак, абе, дай да видим тук дали има спаунър, бе, брат. Много зомби има. То не че само много зомбите има, брата. Има много. Ай, зомби!
Ай, зомби! Зомбита! Крипър! Thank you, Ела тук, Крипър! ела тук, ела тук. А не Само мога? излетам. Бе, навсякъде чувам зомбите, брат, какво се случва? Не си единствения. Ти чуваш, ми аз трябва? виждам и се бия, не знам за какво говориш. Чай да имам. За тебе зомби! Беше пред мен, ама както и да е. О, пази ме, брат, не мога, аз съм на едно сърце. Дай копая айран. Ето тук намерих доста айран. Добре, тук май ще мога да си направим брони. О, аз Добре, имам копаваме вече брони, го аз- този айран и приключваме епизода, защото ще стане много дълъг. Да. Ще стане епизод 1 час, брат, няма. Още айран. Защо го чупа с брат Вълмъга? Добре. И ето тук взимаме. Ох. Аре бе! Трябват ми торчове, бе. То ти трябва, ама аз се опитвам да взема айрана. Добре, Air Pocket направих някакси. Нищо не виждам. Добре, къде си ти? Добре, не дей да чупиш гравъл. Да, знам. Защото ако щупиш гравъл, ще стане това. Нищо не стана. Имаш ли Добре. торчове? На мене ми свършиха. Добре, айде да приключваме епизода. Ми хора, ако ви е харесало, слагайте палец нагоре и се абонирайте, за да не изпускате такива видеа. Това беше от нас. Чао! Дай да снимаме сега втори. Не, брат, не, трябва да видим